Добър вечер, приятели! Днес съм с Димо Бечев, който също е мой приятел, и с него ще разговарям. Човек с много различни шапки, но актуалната към днешна дата шапка е преподавател по международни отношения в университета в Северна Каролина. Провокиран съм да разговарям с него заради факта, че това е един от хората, които познавам и на чието мнение за Балканите, за Русия, за Турция, за Македония се доверявам много повече, отколкото на собствената си преценка по ред причини. А конкретният повод за разговора ми е една информация, която изтече в... не изтече, а така се завъртява в българските медии, свързана с изявление на австрийския канцлер Курц, който най-общо казвам, цитиран от няколко медии, сега се позовава на ОФ, на Фокус, която се позовава на македонско издание, но смисъл на казаното от Курц е, че за Европейския съюз е много по-важно да не загуби Балканите и много важно да не попаднат Балканите под руско влияние, грубо казано, или още по-упростено да го цитирам, по-добре ние, Австрия, Европейския съюз, отколкото Русия да е на Балканите. Та започвам разговора с Димо, именно в този контекст, изказването на Курц. Факт ли е влиянието на Русия или усилията на Русия да влияе върху вътрешно-политическия живот на Балканите? О, да, разбира се, и доста примери в тази насока. Най-пресни са тези разкрития в последните седмици във връзка с сделката между Скопие и Атина. Както може би някои от зрителите ще си спомнят, може би също и ти си следил тази тема, гръцкото външно министерство изгони двама руски дипломати и отказа визи, достъп до Гърция на други двама, във връзка с подозрение, че те са участвали в някаква кампания за подготвяне на общественото мнение против споразумението с Македония. На мен ми направи впечатление тогава, че тези руски, единият руски олигарх, гръцки олигарх с руски происход, другия не си спомням в момента, но ми направи впечатление, че техните усилия са били насочени в Македония, не в Гърция, а дестабилизират или по-скоро така настройват общественото мнение, което си е дестабилизация, в Македония срещу Гърция. Това е продължение на същата тема. Излезоха се данни от страна на македонското правителство, че въпросният бизнесмен, неговото име Иван Савидис, по произход от Грузия, но понтийски грък, който от дълги години пребивава в нашата северна съседка и е нещо като една от основните влиятелни фигури в Солун. Той, между другото, да вметна и собственик на местния футболен клуб Паок. Именно той е давал пари на хора и групи от другата страна на границата, пак с тази цел, за да се организират протести против споразумението, да се подрива този процес на сближение с по-далечната цел да се осуети присъединяването на Македония в НАТО. То това е такъв пример за начинът, по който действа Русия. Тя няма позитивна положителен дневен ред, а търси да всява раздори и да се възползва от противоречията, които нашия регион има немалко. И по този начин да парира опитите на Запада да интегрира този регион. Тоест, това не е някаква политика с някаква далечна стратегическа цел, не е свързана с разход на ресурси, някакъв ангажимент към региона, тип политика, която виждаме от Европейския съюз, а по-скоро игра контра, именно в контекста на по-голямото противоречие и конкуренция на Русия с Запада, експлоатирайки местните проблеми на Балканите, местните конфликти, местните политически напрежения. Искам и се да отворя една скоба и макар и доста вече с задна дата, но все пак това е актуално събитие в този контекст. Скандала дипломатическия Скопие също изгони руски шпиони. Освен това, имаше един случай на осуетен атентат срещу черногорския президент, за който по спомен, мисля, че ставаше дума за руски шпиони, които действаха оперативно, бяха на терен в Сърбия. Няколко думи в този смисъл. Какво... А това, черногорската история е доста интересна, защото тя показва някакви от механизмите на действие. Става дума за две лица, които са свързани с руското военно разузнаване, с ГРУ.
които са били във връзка с групи националисти в Черна гора и в навечерието на изборите октомври 2016 година в условията на поляризация вътре в политическата система. Това твърди не само, не го твърди аз, не го твърди някой журналист, твърди го Черногорската прокуратура, тъй като в момента тече наказателен процес в тази връзка. Тези лица, тези руски агенти, те са дали материална подкрепа с цел да се организира нещо като преврат срещу Миго Джукалович, който към този момент беше министър-председател. Сега там историята е малко по-особена, аз дори писах за нея. Именно, че черногорското правителство използва този казус като един тип бухалка да се справи с опозицията и да запуши устата на някои от своите критици. Можем ли да ги определим тях като проруски в такъв случай? Да, опозицията също има тъски задяване. Проблемът е, че най-голямата група сред опозиционерите са просръбско и националистически позиции, а също така и очевидно във връзка с руската страна. Но това не значи, че те трябва да бъдат пратени в затвора и да бъдат изнесени от парламента. Мисълта ми е, че много често руската заплаха се използва и като един тип инструмент във вътрешно-политически план за справяне с критици. Сега, Мило Джуканович, който в момента е президент, също не може да се нарече най-яростният борец против руското влияние, защото той, разбира се, напоследък се оказа в ролята на мишена на руската външна политика. Но ако се върнем малко назад времето, ще си спомним, че именно той като лидер на Черна гора и преди независимостта и след 2006 година беше в доста тесни бизнес връзки с много хора от руски елит. Такъв е случай с Порошенко, който бизнеса му е в голяма степен дислоциран в Русия, заводи и така нататък. Именно, имотния пазар по Черногорското крайбрежие е добър пример. Мило Джуканович беше партньор с бившия кмет на Москва Юрий Лужков, чиято съпруга Батурина е известна и в повечето черноморско крайбрежие. Тоест, чисто контекстуално той промени политическия имидж от така политик, който работи за близките бизнес контакти с Русия, едва ли не стожера на западната политика, защото така се обърнаха и нещата чисто политически. А другия проблем в Черна гора е, че тази независимия прокурор, специалният прокурор, който беше създаден под давлението на Европейския съюз, неговата цел не беше да се бори с руското влияние, целта беше да се разследват случаите на корупция по високите етажи на властта и злоупотреба с влияние, каквито има много. Това е малка страна, в която една и съща партия на вас буквално от 45-та година. За едно БСП никога не е слизало от вас. В коалиция с разни други партии, разбира се, по-малки. Но корупцията и... Тук БСП също официално, въпреки че нямат успешен мандат завършен, доколкото си спомням, но те също не управляват сами. Те винаги имат една много широка коалиция, нали, от 1000 партии. Да, но този независим прокурор, именно това му беше целта, както между другото е целта и на македонския специален прокурор, да бъдат разнищени тези взаимозависимости. Дори имаше и осъдени в Черна гора, тук да подчертаем, за разлика в България, там най-близките съратници на Мило Джуканович, Светозар Марович, е с присъда. Да, в момента това разследване около руския опит за преврат по някакъв начин завзе целият ресурс на тази институция, която вместо да се занимава с вътрешната корупция в Черна гора, се занимава с Русия. И това е негативното в случая. Не, че не е имало, може би, руски план, но той се използва за целите, които не са, за някои цели, които не са съвсем благородни, така да го кажем. А какъв е случая с... имаше така сериозни съмнения, твърдения, че такава намеса имаше и в Македония наскоро, когато имаше и вълнения в парламента при избора на новия шпикер, председател на парламента, който е македонски албанец, ако не греши. Точно така, да. Там също се говореше за руска намеса. Факт ли е това? В какви рамки е факт? За това не знам точно какви точно данни съществуват, защото когато има такива твърдения, трябва да има някакви доказателства. В македонски случай има не малко сили отвътре, които
търсих тогава и стабилизацията. Ти говориш всъщност за събитията на 27 април 2017 година, когато тълпата штурмува парламента и едва ли не линчува сегашния министър-председател Заев, а също така други политици от тогавашната опозиция, недопустимо в една демокрация. Да, да. Е, казвам наскоро, защото все пак е в рамките на, нали, на... Да, и в момент, обозримите събития. Не? Че и процес, между другото, съдебната власт в Македония разглежда този случай. Ако там излезат някакви такива данни, ще е интересно да видим. Но тогава, като следващ епизод в този сюжет, беше разкрито, че човек от Сръбското посолство е свързан с сръбските служби присъства. Така че може би там има някаква връзка, но пак това са конспиративни теории. Разбира. Когато говорим за руско влияние, трябва да сме доста така точни и да привеждаме доказателство. Да. Защото много често рискуваме да влезем в начин да говорим на руските имени. Да, да. Да използваме техните похвати, да, без... без да искаме... Извън конспиративните теории, все пак факт е, че има пробив в отношенията между Гърция и Македония, което лично аз го определям като нещо позитивно, най-малкото заради поканата, която беше отправена към Македония да членува в НАТО. Сега, да се върнем на австрийско-балканската тематика. Така, тази заигравка между Австрия и Русия в исторически контекст има още от времето на руско-турските войни, нали, през вековете. Доколко България успя да изпълни заявката си за някакъв лидер, геополитически лидер на Балканите, и дали тази заявка в момента, това твърдение, това изказване, тази декларирана политическа линия на Курц не е нещо, което ще превъзхожда българската реална политика на Балканите. Не реална в този смисъл, а фактическа политика на Балканите. Ние не можем да се състезаваме с Австрия по простата причина, че нямаме същите ресурси и влияние. Когато отидем, когато е било западно-балканска страна, бивши Югославия, виждаме австрийските фирми, австрийските банки, които присъстват на терен. Когато отидем в Виена, виждаме тези човешки връзки, които съществуват от десетилетия насам. Тоест Австрия отдавна не е онази империя, но тук в Западните Балкани, пък и по-широкия регион на Източна Европа, тя има своята тежест, именно поради икономическата си мощ, ОМВ. Нещо е колко такива бензиностанции има. Така че ние сме в друга лига и при нас лефата е и по-ниско, може би, поради тази причина. Сега, Курц носи малко негативен багаж, тъй като той, когато беше външен министър, заложи на политици, които определено нямаха предвид, не се водеха от европейския дневен ред. Какво визирам? Визирам главно ситуацията в Македония. В навечерието на изборите 2016 година той отиде буквално на митинг на ВМРО ДПМР и застана зад Никола Груевски, който беше вече уличен в злоупотреба с власт и корупция в много големи места. Скандала с послушаните. Именно, да. Това беше доста неразумен ход, който някакси от гледна точка на самите хора в бивша Югославия, това е клеймо върху Курц, но трябва да се абстрахираме от неговата особа и да погледнем по-общо към Австрия, да видим, че тя все пак, въпреки че отдавна е някаква велика сила в този регион, има какво да... Аз имах едни притеснения предвид на така, достатъчно основателни съмнения за по-скоро проруска позиция с избора му, нали, за канцлер и за лидер на тази страна. Но все пак ми се струва, че той запази своята позиция от външен министър към внешната му така роля. Тогава си спомням, че имаше едни изказвания, които бяха категорични по отношение на Крим и на санкции срещу Русия. И ми се струва, че Австрия не отстъпва от тази позиция и не виждаме пробив, руски пробив по отношение на политиката на ЕС към Русия по отношение на санкциите и на Крим. Така ли е това? А това е така, но пък ако гледаме от тая гледна точка Европейския съюз с Русия, там Австрия не е играч, защото нейният капацитет не е голям. Там основната линия се определят по-големите държави, които... Германия, Франция. Да, определено. Доколкото при тях няма някакво движение и промяна в позициите, не виждам дори Австрия в комбинация с други проруски държави, като Италия, Унгария, дали биха могли. Те тук в
пред своите медии и своите избиратели говорят едно нещо, когато отидат и трябва да гласуват всеки 6 месеца за подновяване на санкциите, предприема съвсем други действия. Тогава не мога да не задам въпроса, ако Австрия може да си говори просто така, упростявам това, което казваш, защото не е фактор, нали? Да. И на практика не зависи, доколко са реални основанията да се притесняваме ние, че в България това руско влияние, руснаците ни определиха, руски политици определиха България като троянския кон на Русия в Европейския съюз, доколко тази опасност тогава за нас е реална? Ами реална, защото ние живеем тук и това, което се случва на ниво Европейския съюз е важно, но все пак влиянието е тук, не в Брюксел най-силно. И той е негативно влияние, тъй като Русия се възползва именно от, как да го кажем, всички пороци в руското демократично развитие, от това, че държавата е завладяна и заложник на специални интереси, че корупцията властва и че мафията е неограничена в своето влияние. Сега да подчертая, че тези феномени не могат да бъдат свързани директно с Москва. Те са заради нас, а не защото Путин решил да бъде така. Но когато Русия... Поясни това, какво разбираш? Ами със и без Русия, това го имам. Да, не ние може, ще сме си такива. Не може да се оправдаваме, топката е на наш терен. Те и може би използват тогава, не го кажем. Използват тази... Но те се възползват, Русия е много гъвкава, се възползва от всички такива пролуки, както в България, така и в развитите демокрации. Нека това да подчертаем, че България по никакъв начин не е... Щатите? Пример, да. Класически пример в момента са щатите. Да. Какво се случва там? Поне когато трябва да се използват тези коруптивни връзки и да се търсят влияние върху отделни политически субекти и политици, винаги съществуват тези зависимости. И това е силата на Русия, не че тя притежава някакъв потенциал. Ако видите нейната икономика, тя е съпоставима с тази на Испания. Но в тия глобални условия на преплетени интереси, на финансови потоци, на корупция, която преминава границите, това създава условията Кремъл да търси лостове на влияние. И в една страна като България това е доста по-лесно, отколкото в една по-развита демокрация, където все пак има механизми, които контролират. Особено когато корупцията е на твоя страна съюзник в тези намерения твои, нали? Говоря за тях. Именно, но тази корупция може да се съюзник и на Запада. Тя не е проруски или прозападно настроена. И Русия си дават сметка за това. Имаме много примери. И се възползват. Именно. Това е моята теза в книгата. Да се върнем, ще ми бъде интересно, предстои премиера на тази книга през ноември, не така? Най-вероятно да. Ще говорим и тогава пак, надявам се. За книгата конкретно, даже ще се опитам да я прочета преди разговора, за да не говоря на изобщо. Да се върнем обратно на Македония, македонско-гръцкия въпрос. Виждам, че Гърция показва мускули на Турция, струва ми се. Естествено, не бихме могли да се сравняваме дори като, как го кажа, количествено, нали, с Гърция. Но въпреки това, ето Гърция, например, отказа да върне и това стигна до техния върховен съд, ако не греша, военните, които емигрираха, които избягаха, нали, върнаха им хеликоптера, вземете си го, но тези хора заслужават, не ми могат да получат, трябва да получат политическа защита и получиха в крайна сметка. Доколко беше правилна позицията на България, ако правилно аз съм я разчел, да се опита да изолира или поне да извади извън картата на Западните Балкани и Турция? Ами тя не е позиция на България. Все пак Европейския съюз третира Турция различно. Турция е страна с различен капацитет, различно географско положение и различна политическа траектория. Трудно може да седнем на една маса с Западните Балкани и Турция да говорим за едни и същи неща. Така че аз тук не виждам някакъв проблем от страна на България. А това, което ми прави впечатление в гръцкия случай, е, че все пак правителството не си измира цета със съдебната власт, а съдебната власт има някаква степен на независимост. Тяхното правителство. Да, и това, което те направиха с даването на убежище и отказа за екстрадиция към Турция, е пример, че органите на съдебната власт могат да работят независимо и да гарантират по този начин върховенството на закона, без да бъдат под политически натиск в една или друга посока. Въпреки че в Турция може би това го тълкуват като именно това, че Ципра се крие зад независимостта на съда. Добре, а тогава ще разширя малко въпроса и ще се опитам да го парафразирам. Очевидно беше, че освен Турция и Гърция отсъстваше като че ли от тестето карта ни, ръката на Борисов по отношение на Западните Балкани. Той заложи като че ли много на
договора, който сключи, който всъщност е продължение на отношенията, които България имаше с Македония още по времето на Костов, след това имаше едно спогодба, мисля, че беше при Станишев, и сега това е естествена градация на тези взаимоотношения. Традиционно добри, близки, нали, да, дори аз бих казал, какъв беше този популярен израз, един народ, две държави. Нали. Аз така ги третирам македонците като братя, буквално, това е личната ми оценка, но доколко Гърция беше извън наистина ръката, картите, нали, които държи в ръцете си Борисов, и защо се получи така, че в момента, въпреки традиционно добрите отношения, не ние на практика, а гърците помогнаха на Македония да получи покана за НАТО? Ами аз не бих личен към Борисов, защото в крайна сметка това е гръцко-македонски проблем. И те трябваше да си решат двустранно, в крайна сметка. Ние не можехме да бъдем посредници. Все пак някои от договореностите или подготовката се случиха тук на срещата в София. И България каквото можала е могла е направила, но в крайна сметка ножа опира кокала на гръцката власт и най-вече на Заев. Те трябваше двустранно да свършат тази работа. Другия проблем е чисто институционално, че тук Европейския съюз и съответно българското председателство не са трета страна. Защото Гърция е страна членка на Европейския съюз. Няма как Европейския съюз... Ние да сме посредници, разбира. Да. Именно поради тази причина, от самото начало 90-те години до ден днешен, формално медиатора е Организацията на Обединените нации. Матю Нимец, американският дипломат. В споровете за името, да, за... Да, който дълги години се занимава с това нещо. Mm-hmm. Над 20 години. Той има мандат от генералния секретар на ООН. Европейския съюз е малко в деликатна позиция. Разбира се, има значение, защото той определя контекста. Може би неформално има възможности за... Но Гърция е страна вътре в Европейския съюз. Това трябва да се забравя. Ще продължа обаче да ти притискам с тези въпроси. Не беше ли в негативния смисъл на думата компромис усилието да се направи тази среща на Западните Балкани на върха, нали, в София, която помниш, да, Западни Балкани е сън, нали, срещата? Защото за мен лично резултата беше като че ли различен от очаквания, дори може би негативен, а именно изведнъж се оказа, че Косово по някакъв начин е извън играта, с Македония така или иначе нищо не се случи, нали, поканата беше отправена към други конфигурации, различни от очакванията. Какъв е твоя прочит на това събитие? Провал, успех или просто пиар акция? Ами успех, но пиар акция, защото за съжаление България летвата е много ниско поставена. Тя въобще отсъстваше дълги години от този разговор с Западните Балкани. Защо отсъстваше? Защото нямаше какво да покаже като позитивен опит за това, че европейската интеграция работи. Защо Европейския съюз да слага България начало в тези разговори с Западните Балкани, като България е по-скоро аргумент против разширяването. Ето вижте тук 10 години сте членове, не сте си реформирали съдебната система, корупцията, царства. Това ли искате да се случи в Западните Балкани? Именно с този багаж България априори малко отстранена от този разговор. Борисов добър лош някакси успя да вкара България пак в групата страни от Европейския съюз, които казват нещо по въпроса или поне присъстват в разговора. Това, което съм съгласен, е, че по същество не виждам някакъв особен принос. Освен чисто пак пиар акцията, че ще се съберем няколко пъти, ще правим някакви политически послания. Чисто като същина не е много ясно какво се постигне като съгласие. Може би Ципрас и Заев са успели да постигнат някакъв напредък, но тази среща не осъществи кой знае какво. Много по-важна беше редовната среща на Европейския съюз през юни и срещата на министрите преди това, където се даде някаква перспектива на Македония и Албания за до година. Но пък можеше да бъде и после. Ето, вижте какво стана в Лондон. Имаше среща по така наречения Берлински процес. То малко може би объркващо за хората. Където същия ден буквално си подаде оставката Борис Джонсон, външния министър. Да. Така че се оказа, че Англия е малко по-неорганизирана дори от България и тя пък на какъв начин ще... Не, там темата за руската намеса и влиянието върху резултатите, нали, Брекзит, референдума е отделна тема. Не, там пък другото момент беше, че няма как Великобритания да промовира европейската интеграция на Балканите при положение, че е на път да се оттегли от Евросъюза.
От тъй като тази среща беше планирана много преди години и по бюрократична логика стигна се до нея. Се случи. Да. Така че можеше да бъде по-зле. Срещата в София на общия фон, мисля, че не беше чак толкова зле. Но пак да бъдем реалисти. И все пак, пожертвано ли беше Косово на тази среща или изгоря ли Косово на такъв на уличен език? Не мисля. Не мисля, че пожертвано, макар че очевидно е, че за Борисов Сърбия е по-важна. Тя е по-голямата страна, потенциалният партньор. Да не забравяме, че една от неговите инициативи е този четиристранен формат, който вече няколко пъти осъществява срещи Румъния, България, Гърция, Сърбия. Mm-hmm. Тоест три страни членки на Европейския съюз и една нечленка. И тук какъв е принципът? Големите страни на Балканите и всички останали, които нямат значение. Малко така се получава. Okay. И тук пак може да попитаме тези срещи, освен пиар и снимки за предкамерите, какво дават като всъщност всички тези заявки за големи инфраструктурни проекти, имат ли някаква подплата? Добре. Възможно ли е сега австрийското председателство и тази заявка на Курц подсказва ли по-скоро възможен компромис не само между Гърция и Македония, а между Сърбия и Косово? Има такава вероятност, защото това го наблюдаваме последните седмици, как някак си напредъка в спора Македония-Гърция дава такъв резултат, че все повече се обръща внимание на основния проблем в региона, тъй като... Косово-Сърбия. Да, именно там е спора за суверенитет, много по-дълбоки се противоречат. При цялата историческа натовареност битките между Скопия и Атина са чисто символични. Та, именно сега Скопия, именно сега Косово е на дневен ред, чуха се заявки както от Косово, така и от Сърбия за размяна на територии като един вид политическа цена за признаването на Косово страна на Сърбия. Германия се обяви категорично против, но пък от Вашингтон се чуха по-скоро позитивни оценки. Тече някакъв диалог между Берлин и САЩ. Така че, може би, ще има някакви развития по тази тема. Интересното е, че в един момент се оказа, че президента на Косово Хашим Тачи и президента на Сърбия Александър Вучич са горе-долу на едно мнение или поне дават позитивна оценка на тази идея. При положение, че преди косоварите се отхвърляли категорично. Така че може да видим в рамките на следващите месеци и пак под австрийското председателство някакво движение по тази тема, но не е много ясно каква е европейската позиция към днешна дата. И как... Европейската е в Европейския съюз. Да, това още не е уточнено. Дали ще има приемане под условие на тази форма, защото тя крие своите рискове, дали няма се отвори кутията на Пандора. Но да обобщим, може би ще има интересни събития в връзка с Косово. Официална Москва много обича контраргумента, като стане дума за Крим, а Косово. Валидни ли са сравненията между Косово, отцепването на Косово, референдума, нали, така нататък, и референдума в Крим и анексията на Крим от Русия? Това, което Путин много често го прави, особено с западни журналисти, той казва винаги: признахте Косово, признайте и Крим, опостоянно. Да, всъщност паралела беше първо използван 2008 година във връзка с Южна Осетия и Абхазия. Защото беше войната се случи и съответно признаването на независимостта случи няколко месеца след обявяването на независимост от страна на Косово. И може би там паралела беше по-близък, тъй като не ставаше дума за анексия. Де юре, де факто разбира се, че те са под руски контрол на тези страни, обявяването на независимост и тяхното, макар че те бяха обявили друга страна на независимост. Но, вижте, Русия би използвал всякакъв прецедент. Не, аз чисто политологически питам дали е валидно това сравнение, ако да, защо и ако не, защо? Не е валидно, защото съвсем друга траекторията. Косово не е провело референдум в условията на окупация. Нито е решил да се присъедини към Албания. И да е било анексирано от друга държава. Да, беше 10 години под шапката на ООН. Имаше съвсем различен процес, който доведе до... Добре.
И не на последно място има диалог между Прищина и Белград, т.е. самите сърби приемат някакси Трудно, но да, диалог има, да. политическата реалност. Има и Брюкселско споразумение от 2013 година, има и някаква обща рамка, въпреки че статутът е спорен. Разбирам. Докато анексията на Крим беше продиктувана от съвсем други съображения. Ако Путин беше спрял в март 2014 година и беше подходил към Крим по сценария на Абхазия и Южна Осетия, може би ще да бъдат по-близки паралелите. Тоест да има една република Крим, която да е независима, Де юре, да, де де факто факто под да е руски независима. контрол. Интересно е, вече външните историци ще отговорят на този въпрос, защо Разбирам. този вариант не беше избран, който може би щеше да свърши същата работа и може би нямаше да е толкова висока политическата цена, защото тогава нямаше да има директна анексия от страна на Русия, демократичният аргумент щеше да важи по-силно. Те са независима И държава. може би нямаше да има толкова сериозни санкции срещу самата Да. Русия. И наистина последният въпрос. Ако референдумът в Македония за името бъде успешен, българския исторически сантимент, романтичния, нали, поглед върху нещата, Северна Македония, приемливо ли е за България, компромис ли е за България? Аз съм спорил дори с някои мои приятели, не виждам какъв е проблема със Северна Македония, какво толкова ни пречи. Аз ще го кажа веднага, нали, логически. Северна е за Гърция, но за нас е Южна. Да, но аз мисля, че за българските националисти много по-проблемна клауза би била тази, където Гърция признава македонската национална общност и македонски език, защото това бяха отстъпки на заем, за да изтъргува името. Всъщност, може би там е по-голямата заплаха, че всъщност Гърция някакси зае по-друга позиция от България относно тези исторически теми. Но това ще видим как ще се проиграе. За референдума само ще кажа, че първо той е с няма правно обвързваща няма правно Да. обвързващ ефект, той е чисто консултативен. Второ, не е много ясно дали ще се съберат достатъчен брой гласоподаватели, за да е валиден той. Дали избирателната активност ще мине прага. Мисля, че 50% от. Тук аз вече не го знам. Той може да е валиден, но не обвързващ. Има ли вариант, като в България, при който той ще е валиден и Не. обвързващ? При Няма. всички положения. И в крайна сметка въпросът за промяната на Конституцията, тъй като името трябва да мине през През промяна на Конституцията. Конституцията, трябва да мине през парламент. Промяната на Конституцията става само с мнозинство от 2/3. Тоест, не можем да извадим Груевски от сценария или неговите хора поне. Да, те трябва да потвърдят. Аз все още никой не може да ми отговори с копие каква е стратегията на Заев да убеди достатъчно Вътрешната, хора. да. Може би ако перспективата на Македония се присъедини към НАТО, което е в крайна сметка гаранция, че тя ще остане на картата като държава, може би това ще натежи над конюнктурните. А по-цинично, ако погледнем, може би ще се търгува и с бъдещето на Груевски, който вече има присъда на първа инстанция по една от тези разкрития. Подкрепа срещу оправдание. Това спекулират хора в Да. Македония, но пък от друга страна, при провал на този процес, ако ДПМН дойде на власт, те може би ще си получат оправдание така или иначе. Някои от нещата са Да. съвсем банални, Разбирам. които са на дневен ред в нашето общество. По-балкански банални. Да. Ами добре, да приключваме, защото и ти имаш те първа работа да вършиш тази вечер. Благодаря много за този разговор. За мен беше изключително интересен, въпреки че очевидно и от начина по който разговарях, не винаги съм изцяло съгласен с теб, но в това е красотата на контракоментарите, несъгласието и различието в мненията. Много благодаря още веднъж, Димо, за И аз този благодаря разговор. за вниманието.